Здрасти, YouTube. Нека погледнем към Razer Game Booster. Преди малко получих достъп до бета и я погледнах за малко. Нека ви я покажа. Тук имате градени игри, които могат да достъпите от Steam и от Origin и най-вече мога да играем солитаря с Game Booster. Най-дразнещото е примерно слушате музика, Winamp, или гледате сериал. Пускате си примерно и той изключва Winamp. Чудесно. Както и uTorrent, ако търпате апдейти от gameupdate.org или от други места, които няма споменавам. И Winamp директно е включен. Представете да имате толкова много включени неща. Примерно гледате сериал някакъв, слушате музика, или примерно играете WoW и слушате музика или гледате сериал, както доста мои познати правят. Представете си това да стане. De facto то ви спира абсолютно всичко. И пак ще си го напускате и след като го спрете, първо ще си изгледате сериал, ще го спрете и после пак ще ви пусне VLC, Media Player или Winamp. До втори път. На твойковете. Какво може да се оптимизира? Вау, не знаеш, че Internet Explorer е толкова важен. Но явно е важен. Чудесно. Заобщо ми пука тук. Добре. Ще оптимизираме Internet Explorer, ще го оптимизираме. И защо ме да изключвам компютъра си по-бързо? Е чудното. Докато играя, изключвам компютъра си по-бързо. Нека помисля. Няма логика. Тук има експерт мод, в който вие можете какво искате да си оправите. Това го имат доста програми, които прямо ще сложите CCleaner по-точно, който ще направи абсолютно всичките тези неща същите. Тоест това е стара програма, нищо иновативно, нищо хубаво. Нека поговорим за Screencast модула. Той е записал ужасно. Първото което е. Второто което е, аудиото е десинхронизирано, мога да види в последния ми клип е тук. Аудио Desynced. И мога да видите нещата как са. Честно казвам, по-добре записайте с Fraps на един файл. По-малко ще са десинкне аудиото и по-малко греши имате с него. Другото, което е драйвер. Да, няма много програми за това, но все пак има. Отново има програми за това. Дефрагментирането на определена игра. Това мога да правите от Steam. Иновативно, нека видим. Не, и това го има също. За каква е температурата на процесора, дънната платка, видеокарта и харддиска. Гледам, че ми показва втория харддиск, каква е температурата, който е външен. И има датчици. Което е доста странно. Браво, Razer, браво. Надминавате са. Диагностика. Тук е за да видите какъв ви е компютъра. Още едно иновативно нещо от Razer. И нека видим за сега нещо иновативно. Не мисля. Както и да. I'm out.